Здравейте! Много съм щастлива да ви представя новата образователна кампания на Фондация Деца на България, която е свързана с българският език, посветена е на българското слово, на българската идентичност и на родолюбието ни като българи. Работим с карти за оцветяване, като всяка карта е посветена на една от буквите и на цялата азбука едновременно. Работата с тези карти помага на децата да осъзнават ценността на български език, народния ни език, да развиват мисленето си, речевата си, интелигентност, речевите умения, изразяването и себеизразяването си именно на родния ни език. Помага ни, когато работим с тези карти, помага на децата, но и на нас, родителите, или ако сте преподавател, помага за да развием по-добро и качествено общуване, помага да се свързваме на нови нива на приятелство, на нови нива на добри отношения. Насърчете децата да изберат любимата си буква. Това може да е първата буква от тяхното име, а също, ако те предпочитат, това може да бъде буква на любим човек от семейството, на таткото, на майката или баби, дядовци, според това какво биха избрали те. Подгответе предварително цветни моливи, фломастери, пастели, с които детето или групата деца да могат да работят. Предложете им да си изберат цвят, който в момента им харесва, и да отцветят контура на буквата. След това на следващ етап може да отцветят и цялата буква. В горния десен ъгъл на картата виждате цялата азбука. Насърчете децата да разгледат азбуката. Когато работите с деца, които могат да четат и пишат, бихте могли вие да прочетете азбуката на глас и след това, например, децата да прочетат, някои от децата да прочетат азбуката, както и всички заедно да прочетете едновременно азбуката. На втори етап биха могли да отцветят буквите, всеки с цвета, с който му харесва, биха могли да ги подчертават, да им слагат украси, които на тях им харесват. Тук е момента, в който всяко дете може да прояви индивидуалността си и личното си творчество. Когато работите с деца, които са в детската градина, не могат да пишат и да четат още, прочетете заедно с тях азбуката, може да им показвате буквите, да ги казвате заедно като група или индивидуално, и разбира се, оцветяването е от любимите части на децата. В центъра на картата, над основната буква, ще видите и виждаме картата на България. Много е забавно, когато децата си спомнят за техните любими места и започнат да ги оцветяват. Може да ги попитате кое е родното им място, да го намерят на картата, да го оцветят и да проведете една малка, кратка и приятна дискусия за любимите им места, защо са им любими местата, с какво ги свързват, с семейството, с училището, със знанието, и разбира се, оцветявайте и се забавлявайте. Преместваме се отново в дясната горна част на мисловната карта, където виждате малка мисловна карта с център добро. Много е важно да насърчаваме децата да мислят кои мисли са добри, кои думи са добри, кои постъпки са добри, да мислим какво е добро, за кого е добро, кога е добро, къде е добро, и ключово важният въпрос: защо тези мисли биха могли да бъдат добри, защо думите са добри, защо постъпките, които наричаме добри, са добри. Обичам азбуката. Поканете децата да кажат с вас това изречение на глас. Всяко по-отделно или всички дечица заедно като група. Добавете: аз обичам азбуката. Тези дечица, които могат да пишат, нека да напишат на картата. Оцветявайте
Разговаряйте защо децата обичат азбуката, с какво още свързват азбуката, което им е любимо, българската азбука, за какво могат да ползват българската азбука, за какво им помага азбуката, за какво ни помагат буквите. За тези от вас, които са учители, преподаватели, които работите с групи деца, бихте могли предварително да раздадете на децата мисловна карта с централно тяхната първа буква от името. Това ще оптимизира работата ви. Бихте могли да работите с думи, които започват с буквата А, независимо каква е темата, бихте могли да работите и специфично, нали, по конкретна тема с конкретна буква и съответно друг вариант е да работите с една буква, като насърчавате децата да мислят и да споделят думички, например, ако работите с буквата А или с буквата Я, няма значение с коя буква, но да споделят и да дават примери на думички, например на глаголи или на прилагателни, на съществителни, които започват с съответната буква и съответно да споделят. Бихте могли да разделите децата и на групички според буквата, с която работят. Вече това може би на следващ етап, когато вече веднъж са работили със своята лична буква и тогава да организирате така малки дискусии между групите, група деца, които работят, например, с А, да споделят с втора групичка или други две групи, които работят, примерно, с думички с две различни букви Б и В или произволно това, което сте избрали към момента. Това изключително много обогатява езика на децата. Много полза има за по-доброто им изразяване, по-богатото им изразяване, за активирането на творческия им потенциал и буквално активира се творческия им заряд, речевия им заряд, пречиства се мисленето, пречиства се изразяването и като резултат децата започват да общуват по-свободно, подобрява се самочувствието на децата, подобрява се успеха на децата в училище и подобряват се включително и взаимоотношенията им. Когато работим за езика, когато обогатяваме за езика си, изразяването си, мисленето си, чувстваме много повече щастие, много повече хармония и радост помежду ни. Пожелавам ви много красива работа с буквите. Ако имате нужда, свържете се с нас. Аз се казвам Виржиния Тинчева и съм организатор, координатор, водещ на събития към Фондация Деца на България. Над 11 години работя в близък контакт с Ясен Николов, който е основател на фондацията и по програмата ни Нова българска интелигентност, така че свържете се с мен, независимо дали сте родител, дали сте учител, преподавател, логопед, психолог, каквато и да е професията ви, мога да ви съдействам и с материали, и с предложения, идеи как да прилагате тези материали, да бъдете ефективни, разнообразни и да имате принос и за децата, за себе си, за общността си, за семейството ви. До скоро! Телефонът ми е 0886 636 848. Виржиния Тинчева. Честит 1 юни!